Марселиньо изчака на Жуниор Кайсара да заходи зад гърба му. Опит за двойно подаване с Ирун Муму. Сполучлив Кишада. Вече в наказателното поле пада футболист на Лудогорец и Александър Костадинов отсъжда Дуспа. Много любопитна ситуация. Поздравяват се играчите в зелено, а футболистите на Ботев са бесни. Веселин Минев е готов да иска обяснение от Александър Костадинов. Йордан Христов също е несъгласен с решението. И Лукин отива при Костадинов. Трябва да видим повторение, дами и господа. Много категоричен е Александър Костадинов, но поне на пръв поглед за мен останаха съмнения относно това решение. Жълт картон за Сърджан Лукин. Кирил Домусчиев може би гледа монитора, където ще види повторението. Обърнал се назад с гръб към случващото се на терена. Гледаме внимателно. Ето го подаването. За мен това не е Дуспа. Абсурд това да е Дуспа. Категорични сме в мнението си, но тук странното беше, че съдията бе много близо до ситуацията. Такива единоборства има много по време на матч. Решението обаче е Дуспа в полза на домакините. Христо Златински зад топката през този сезон. Лудогорец изпусна не една и две Дуспи. Да видим дали сега обаче Златински ще се справи. 22-а минута, Златински срещу Стаховяк. Много важен момент в двубоя. Продължават разправиите между футболистите на Ботев и главния съдия, докато се концентрира за своето изпълнение Христо Златински. Засилва се Златински, удар 1-0 за Лудогорец. Без компромисен, изчака до последния момент, хвърли се в дясно Стаховяк и много прецизно, точно, леко, но качествено изпълнение на Христо Златински. Предина за Лудогорец след 22 минути игра на Лудогорец арена. Предина за Лудогорец и много сериозен съдийски реверанс към домакините след тази Дуспа, която отсъди Александър Костадинов. Превърната в гол от Христо Златински. В средата на полувремето разградчани повеждат с 1-0. А матчът от тук насетне ще стане труден за ръководене за Александър Костадинов. Отново точното изпълнение на Христо Златински, който финтира Адам Стаховяк и изпрати топката в неговия противоположен ъгъл. Щатният изпълнител на статичните положения в състава на Лудогорец носи радост по трибуните в Разград. А играчите на Ботев продължават да се разправят с Александър Костадинов. Наистина странно решение взе той. И сега се стига до след Дуспата, която отсъди Александър Костадинов. Дано сега не тръгне на компенсации и да развали този хубав матч, който правят помежду си Лудогорец и Ботев. Построява стената пред себе си Владислав Стоянов. Стена от 5 души. Вклиниха се в нея двама футболисти на Ботев. Не особено голяма засилка. Любопитна ситуация, 41-а минута. Ето го изпълнението, това е гол! Ботев Пловдив изравнява в края на полувремето. Не мръдна Владислав Стоянов, остана на място, а топката влезе ниско долу в неговия десен ъгъл. Лудогорец Ботев 1-1. Изпълнението на Куртеян бе добро и така интригата се връща в Разград. Ще гледаме внимателно още веднъж изпълнението на румънеца. Не вложи сила, по-скоро техника в този изстрел. Владислав Стоянов не можа да разгадае ситуацията. Изненада, определено изненада Владислав Стоянов. Не очакваше подобно изпълнение. По-удобна бе ситуацията за играч с ляв крак и може би това до известна степен заблуди Владислав Стоянов, че ще върти топката в неговия ляв ъгъл. Куртеян нищо подобно, хубав изстрел и 1-1. Интересен матч правят Лудогорец и Ботев. Не се отказаха, след като получиха попадението гостите и на свой ред в много важен момент от първото полувреме стигат до изравняването, а сега